Ти си млада майка в Константинопол през 1453 година. Стените, които са защитавали твоя град повече от 1000 години, се рушат под ударите на османските оръдия. Съпругът ти загина на укрепленията преди 3 дни. Сега, когато войниците разбиват вратата, държиш бебето си в ръце. Знаейки, че това, което предстои, ще направи смъртта му да изглежда като милост. В продължение на 6 века Османската империя завладява 3 континента, възхвалявана за своите куполи, джамии и султани, които са оформяли историята. Но зад мрамора и поезията се крие машина на завоевание, превърнала човешкото тяло в оръжие. Когато османците превземаха град, победата не носеше хаос, а изчислен процес. Собствените им наръчници го наричаха «протокол за жътва». Мъже и момчета над 12 години бяха екзекутирани на групи. Деца едва на 6 години бяха убивани, ако проявяваха неподчинение. Жените бяха разделяни на площади, сортирани, описвани и оценявани. Империята наричаше това обработка на населението. Момичетата между 14 и 25 години бяха най-ценната категория, имената им заменени с числа и пазарна стойност. Жените над 40 години бяха екзекутирани, за да не се губят средства за изхранване. Бебетата бяха убивани пред очите на майките. Не от ярост, а за да се демонстрира абсолютна власт. Това не беше хаос, беше политика. 2 дни след падането на Константинопол, 50 000 души вече бяха обработени. 12 000 жени и момичета бяха натоварени на кораби към робските пазари в Бурса, Анкара и други градове. Османските регистри ги отбелязваха наред с другата стока. 15 жени, 16 до 20 години, отлично състояние. Те бяха третирани не като хора, а като инвентар. Османското робство не беше импровизация, а индустрия. От Балканите до Арабия пазарите имаха ценови листи и категории. Млада гъркиня можеше да струва 30 сребърни монети. Африканка – повече според происхода и цвета на кожата. Командирите получаваха награди за броя и качеството на пленниците. Завоеванието се превръщаше в търговия. Жените, изпратени към имперските градове, бяха лишени от имена, дрехи и минало. Смъртността по време на транспортиране достигаше 15%. Приемлива загуба според администрацията. Телата бяха изхвърлени зад борда, а смъртите записвани като развалена стока. След това следваше правна трансформация. Османският закон превръщаше изнасилването в брак, робството в божествен ред. Терминът «военна съпруга» влезе в кодекса. Когато войник убие мъж, вдовицата му става негова собственост в рамките на 72 часа. Религиозното обръщане беше задължително. В центровете за обръщане жените бяха принуждавани да се отрекат от вярата си, да плюят върху икони, да горят свещените си книги. Онези, които отказваха, бяха пречупвани. Психически, но без да се намали пазарната им стойност. 6 месеца жените преминаваха през формационни програми, създадени да изтрият идентичността им и да осигурят бременност. Децата, родени от изнасилвания, бяха разделяни. Момчетата за армията, момичетата за служба. Някои бебета бяха убивани, ако приличаха твърде много на майките си. Империята не понасяше доказателства за собствените си престъпления. Страхът се превърна в оръжие по-силно от оръдията. Балкански села се предаваха без бой само при слух за пасеи османската обработка. Хронистите на империята с гордост описваха градове, които капитулирали, след като чули какво се е случило с жените на Константинопол. Системата се превърна в данък, девширме за момчетата и тиха паралелна мрежа за момичетата. Документите показват, че 40% от момичетата умирали през първата година от пленничеството. Останалите били държани в развъдни центрове, където били третирани като добитък.
Бременностите, детската смъртност и продуктивният живот били прецизно документирани. В тези центрове жените живеели в еднакви килии под постоянен надзор. Лекарите осигурявали успешни бременности, не от състрадание, а за защита на печалбата. Тези, които не можели повече да раждат, били изпращани в трудови лагери. Децата били отнемани на 5-6 годишна възраст, заличавайки всеки спомен за произход. Отоманската империя усъвършенства завоеванието не само с сила, но и чрез методичното унищожаване на семейството, паметта и идентичността. Това не беше хаосът на войната. Това беше администрация. Империята документираше всичко – регистри, развъдни книги, списъци на пречупените. Чрез тези записи виждаме как една цивилизация може да нормализира немислимото, когато властта няма съвест. Архивите все още съществуват, чакайки историците, които имат смелостта да се изправят срещу онова, което светът е бил накаран да забрави.